абсолютно съзнателно, няма как да стане. Ще стане супер лесно. Самото повторение на новата мисъл е един от механизмите ние да се препрограмираме. И естествено, че има и други фактори, които улесняват препрограмирането, защото съм сигурна, че ще има хора, които казват, аз примерно съм повтаряла мантри до припадък, обаче нищо не се случи. Да, защото има и други елементи. Те също са свързани с биологията и с квантовата физика, например емоцията. Според теб това какво носи на всички нас? Защото какво би се случило, ако по-голям процент от хората осъзнаят тази информация? Имаше една песен и ще настане такъв живот, че само се викам дано. Това означава, представете ли си, във всеки един момент ние да осъзнаем силата на съзнанието си и чрез... Вижте колко просто звучи. В момента, в който аз се фокусирам не върху тази реалност, която уж виждам в момента, тя е стара новина на старата ми вибрация. Аз се фокусирам върху тази, която искам. Аз съм такава и такава и такава и правя това и това и това и това. И се фокусирам там. И буквално, между другото, може всеки един да направи едно такова упражнение, да се затвори очите, да си представи като една голяма пита с пчелна пита, с всичките килийки. Това са нашите множество паралелни реалности, които съществуват. Аз съществувам и руса, и чернокоса, и с черни очи, и с сини очи, и умна, и глупава, дебела, слаба и така нататък. Всичко, което си пожелая. То вече е там. Голямо спокойствие е, че ние няма нужда да създаваме нищо. Ние не го създаваме, то е създадено. Единственото, което правим е да си представим всички тези вероятности, да изберем тази, която искаме в момента да преживеем и буквално да си направим една конструкция на ума, как влизаме в нея. Отворете вратата или пък се гмурнете, или ако сте фенове на Стар Трек, отворете холодека и влезте вътре. Който както иска. Формите са безкрайни, всякакви. Точно така, но влезте и преживейте тази реалност и си кажете само за момента, аз ще си позволя да поживея там. И аз гарантирам, че в супер кратко време, това нещо сме го виждали в нашия кръг от хора, които работим заедно, невероятни неща се случват. И знам, че е много непопулярно и да се говори за това, но и оздравяваме, и повлияваме на други хора, и повлияваме на имането си, на преживяванията си, невероятни магии, както ние ги